Не ми подавай фаса, брат, вече не пуша. Натавих си душата и главата ме послуша. Калявам си умрука като мръсен револвер. Искам още на 30 да съм шиба милионер. Ставам сутрин в 7, бутам лостове и щанги. Искаме с братята да ставаме бабанки. Наричали са ни ненормални от качалки. Това защото нямат хъс, депресирани от тайки. Когато бях на дъното, никой не ме потърси. Сега с мили очи вика: добре бе, брат, добър си. Знам си го отлично, не ми трябва одобрение. Играм не ме е без за вашето шибано мнение. От хлопе си го на кеша и сега май се получава. Нищо, че живея в най-бедната държава. Беше ме погълнала, но мъж така се става. Психика браснач до ден днешен се калява. Всички питат: бате, как пак успя? Ми брат ми ей така, просто запазих душа. Не трябва думи, дела. Момчето се осъзна, си прави чиста пара. Настъпвам ви, защото така дойдох от дъното и мраза празната чиния. Искам да ме помнят като гадния паралия. Искам целия хляб, не съм доволен на филия. Ако трябва да деля, по-добре да ви избия.